да започваме. Кратка ваканция и надявам се вече всичко е забравено. Аз ги забравих нещата, затова ще карам по слайдовете. Камерата работи. Свети червеният пише рек, работи. Супер. Добре. Сигурни ли сме? Чудно. Така, днес ще си говорим за цикли. Или как да изпълняваме едно нещо много пъти, колко пъти, колкото ние си поискаме. Как точно да казваме колко точно пъти искаме да си изпълни даденото нещо. Пусни си към тази, добре. Това са и презентацията. Така. Какво точно си говорим днеска? Всъщност, по цикъл или какво точно прави това нещо? Съответно, какви видове имаме? Или те са четири основни, while, do while, for и for each. И какво може да правим в тях? Някакви по-специални думички, които ще разберем всъщност какво правят и за какво са ни полезни. И накрая ще видим какво става, когато влагаме един или повече и един в друг. И там стават някакви интересни работи. Така, започнем от това всъщност какво е това нещо цикъл. То е доста логично. Нали, това е нещо, което изпълнява отново и отново и отново. Нали, така пишем нещо само веднъж и това, което същото случая пише нямам Zoomit. Добре, си имаме Zoomit. Не ми го съчва. Zoomit. Така. Ето, че имаме while и то знае, че в тия две скобки от тук до тук това нещо ще се изпълнява ей колко си пъти. И ние така го пишем само веднъж, не го пишем 17 000 пъти, или 3 пъти, или 5 пъти, няма значение колко. Колкото по-малко повторение имаме в кода, на каквото и да било, толкова по-добре за нас. Така, както пише тук, това е нещо, което повтаря изпълнението на някакви операции, някакви стейтменти. Така, може да изпълнява кода фиксиран брой пъти, т.е. да му кажем, изпълни това нещо 5 пъти. И то ще изпълни 5 пъти. А може да му кажем, изпълни това нещо, докато нещо не се случи. Някакво условие, зависещо от някакви промени или някакви други работи. Нали? И пък може да кажем, обходи нещо. Нали? Колекция още не знаете какво е, но все пак може да обхождаме. Там е място, където се държат много отделни промени, примерно. И може да кажем, обходи ги всичките. Вие не знаете колко са вътре, но той има начин да намери колко са и да ги обходи всичките. Така. И има един тип цикли, които не са много хубави, те са безкрайни. Безкрайни, защото никога не спират. Кога ще ни потрябват, да се надяваме, че няма да ни трябва. Не е хубаво, когато програмата ви забие безкрайни, защото тя застава там и не мърда на никъде. И програмата ви забива и Windows ви казва, абе да ти помогна ли с това нещо, ще го дебъгваш ли или ще го затваряш. Тоест, това нещо е умряло тотално. Така. И ето, както казах, първия пример, или цикъла while. Както видяхте и преди малко, използва се последния начин, докато някакво условие, докато то е изпълнено, се изпълнява цялото. Тоест, примерно, докато A е по-голямо от 5, примерно A++. A става по-голямо. В момент, когато A стане 6, условието вече няма да е вярно и то ще спре неговото изпълнение. И ще продължи нататък по кода, това, което сте написали вие. Кола е един от най-широко използваните. Те са 4 вида, така че нямате голям избор, така или иначе. Но като цяло while и for са двата най-използвани. Другите са малко по-различни. Ще видим кога са ни полезни, кога не са ни полезни. А съответно имаме condition, който е от bulletin. Тоест тук не можем да кажем докато 5. То не знае какво точно да свърши с това 5. Трябва да му кажем докато и някакъв логически израз, който има някаква булева стойност. Може да е булева променлива, може да имаме while някаква променлива вътре. Ако от булев тип, това е окей. Okay. Нали? И това нещо се казва, нали, loop condition или само condition, без значение, нали, ще го както ви е удобно на вас. Как всъщност се изпълнява това нещо? Ещо нашата програма идва от някъде, преди това е вършила някакви работи и вижда някакво условие. Това условие, което ще слива в нашия цикъл. И то гледа са. Това условие вярно ли е, грешно ли е. Ако то е грешно, направо го прескача и си продължава изпълнението надолу. Тоест, какво ще да пише вътре, то няма да се изпълни. Обаче, ако условието е вярно
изпълнява нещата, които са вътре, и се връща обратно горе, да провери отново. И това нещо се изпълнява, докато условието не стане грешно. Когато стане грешно, програмата продължава надолу с това, което ще ти казали да прави. Така, ето виждате много елементарен пример. Променлива със стойност 0. Искаме, докато тази променлива е по-малко от 10, да показваме стойността и да увеличаваме. Ето виждате, почва от 0, 1, 2, 3, 10. Когато стане 10, 10 по-малко ли от 10? Не. Това вече не е вярно, затова изпълнението на това нещо спира и програмата продължава надолу. В случая не сме написали нищо след това, затова просто програмата спира. Ето няма какво повече да изпълни. Вижте, началото е 0, 1, 2, 3, всичките са по-малки от 10, защото е вярно, изпълнява се тялото. Виждате, не сме написали 10 отделни write-line-а и counter++, а само веднъж. Което защо е хубаво? Ами най-малко, ако сте допуснали грешка. Написали сте примерно number без ето. Това е тук, сте го забравили по някаква причина. Което си е правописна грешка и вие искате да го оправите. И в случая ще дойде на едно място и ще тъкне едно е, всичко е готово. В другия случай, когато не използваме цикъл, трябва да мине на 10 места, това нещо да го поправя. Обаче, аз ще го поправя на 9, защото имам още код, не са ни само тия 10 райтлайна. И след това ще го забравя, че е било там. И така лека по лека, грешка по грешка, настава някаква голяма каша в този код. И така че много хубаво да избягваме повторението по всевъзможни начини и да използваме цикли е един от начините, който е доста широко използван и постепенно и вие ще свикнете с неговото използване. Така, нека покажем как на практика това работи. Добре, чакваме бързо виждато да зареди. И през това време показваме някакъв друг прост пример. Много бързо. Я се върна обратно. Така, искаме някакво число от конзолата. Прочитаме си цяло число. Надявам се помните как се чете число от конзолата. Ако сте забравили, ще си припомните до края на тази лекция. Насила или по своя воля. Така, и отдолу имаме променлива number и променлива sum. Така, в началото сумата ни е 1. Е логично. Така, и докато числото е по-малко от n, какво правим? Увеличаваме number и добавяме към сумата. Аха, това ни показва сумата на първите n числа. Това се пише горе, няма кой да чете. Сумата на числото от 1 до n. Така, имаме n, почваме от 1 и почваме. Сумата ни е 1, т.е. сега сме събрали 0 плюс 1. Влизаме вътре, number става 2. Правим сумата плюс приема 2, т.е. увеличаваме я с 2. И изписваме сумата до момента. Ето тук. След което това нещо става 3. Не, имаме 1 плюс 2, 3. Става 3 плюс 3, 6. Показваме 6. Не, след което това число става 4. 6 и 4, 10. И така продължава нагоре, нагоре, нагоре. Докато в един момент, нали, това нашето число тук става 5, 6, така нататък, докато в един момент не стигнем n. Това, което сме написали, тогава изпълнението се прекратява и то ни казва финалната сума е и толкова. Виждате, това е пример, в който ние не знаем колко пъти трябва да изпълним код. Тоест, аз ако ви кажа, намерете ни сбор на числата от 1 до n, без някакъв цикъл, нали, може би има някаква математическа формула, не знам. Но най-логичното, което да направите, е да не събирате 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4. Обаче вие не знаете в този момент точно да спрете, защото не знаете колко е. Това е нещо, което потребителя ви е въвел. И съответно най-обичното, което да направите, е направите един цикъл от 1 до това, което е потребителя, събираме числата. Може да се изпълни веднъж, ако е въвел 1, т.е. ако е въвел 2, може да се изпълни 0 пъти, ако е въвел минус 3, може да се изпълни 0 пъти, ако е въвел 1 милион, ще завъртим ли там 10-99 хиляди пъти. Така, я изтекам между студото. Честито. Срамота. Добре. Чудно. Така. Добре, продължаваме нататък. Виждаме проверка за дали числото е просто. Как става това? Ами едно число е просто, ако делителите му са само единицата и то самото. Пример 5. Нали? Едно дели ли 5? Да. Едно дели всяко число. Две дели ли го? Не. Три? Не. Четири? Не. Чак 5. Така че 5 е просто число. Съответно, ако вземете което е било четно, то не е просто, ако се дели на 2 най-малко.
Така, съответно, ако ви дадат 1000, вие трябва да пробвате това нова 1000, което не е логично да напишете 1000 проверки, което имам 1000 ИФ-а, ИФ не се дели на 1, т.е. се дели на 1, и не се дели на 2, и не се дели на 3, и така, някъде може би на четвъртото вече ще ви е писнал. От друга страна, вие нямате идея какво ще ви въда аз. Може да е 3, може да е 1000, може да е 10 000, така че не знаете колко точно ИФ-а трябва да напишете. Това отново логичният подход е да направим тази проверка, която е една и съща, насякъде проверяваме дали това ще се дели или не се дели, в някакъв цикъл. В случая искаме някакво число, което е по-голямо от 0. Да. И тъй като ние очакваме число по-голямо от 0, ето positive integer, тук сме го казали uint, тъй като това е unsigned int, т.е. там няма числа под 0-та. Нали? И абсолютно нормално, ако сме върват минус 3, да е грешка. Така, в началото нашия делител е 2. И да, това е нещо. Когато имат някакво число, ако. Как да ви го обясна? Виждате, че max divider ни е корен квадрат на числото. Тоест ние ще проверяваме от 2 до този max divider, divisor. Няма да проверяваме целия рейд числа. Тоест за 5 няма да проверяваме 3 и 4. Примерно за 16 ще проверим числата от 1 до 4. Защо това е вярно? Това е малко по-математически, не мога да ви го обясня много точно. Но така, не знам как да ви го обясня точно. Гледайте, че примерно имат някакви числа, точно от 1. Нали, стигаме до някакво число x. Нали, и ако в тия числа не намерим делител на някакво число n, то няма, нали, като х е корен квадрата на n. Що това е така, не е тема на днешната лекция, но го приемете, че това е вярно. И това ще работи. Така, и в началото има някаква булева променлива, която казваме 4. И сега казваме, докато числото ни е просто, и това, с което делим, е по-малко от максималното, и завършваме проверката. Ако числото се дели точно на 2, значи то със сигурност не е просто. Нали, ако не се дели, прескачаме този if и divider става 3. Ако се дели точно на 3, това не е просто. И така, едно по едно, този всички числа, докато в един момент не достигнем това магическо число max divider, и ако до тогава това ни е станало false, този цикъл ще бъде прекратен. Защото в момента, в който правим стане фолс, или нашето число се дели точно на някои от предходните, това цялото ще стане фолс и цикълът ще се прекъсне. Няма да проверява повече. Съответно, ако нито едно от тях не се дели точно, това ще се окаже просто и тук ще се каже, да, нашето число е просто. Така, лайк демотата ще се опитам да ги подкарам накрая, за да не губим в момента някакво време да си оправя Visual Studio. Не знам какво е този проблем. Ваканцията се отрази от лей на моят компютър. Така, оператор break. Какво прави това нещо? Break-а прекъсва изпълнението на цикла в даден момент. Тоест, ето, направо нека минем по примера. Надявам се, ще го разберете по-добре, колкото ми говоря празни приказки. Така, в началото искаме някакво цяло число. Искаме да числим n факториал. Какво е n факториал? Умножението на числата от 1 до n. Тоест 1, по 2, по 3, по 4 и така до n. И също като преди малко с сбора, само че умножение. Така, започваме от 1. Ето виждате while true. Това е безкрайен цикъл. Той няма край. Което означава, че ако не искаме нашата програма да не зацикли и да продължи своето нормално изпълнение, в някакъв момент ние трябва да прекратим изпълнението на този цикъл ръчно. Как? С ключовата думичка break. Ето виждате, ако n, така, какво правим? Почваме от n. Пример, въвели сме 6. Влизаме вътре. 6 равно ли е на 1? Не. Значи, резултът, т.е. крайният резултат, приема 1 по 6, което е 6. И това се намалява, става 5. Влизаме втори път. 5 равно ли е на 1? Не е равно. Това става 6 по 5. Нали, става 4. Така, умножаваме по 4, по 3, по 2. В момент става 1.
Това е едно ли? Да, прекрати изпълнението. И всъщност получаваме колко е 6 факториал. Другото, което е, вижте, тук няма скоби след ифа. Ако помните, когато няма скоби, само един ред се изпълнява. Виждате се, че кодът е добре подреден и това нещо един тап навътре, така че много лесно може да се ориентирате, че най-вероятно този един ред е държи на if, пък другите не ред не държат. Или ако брейка беше заедно с останалия код, ей тук отпред на една линия, или в началото може и да се объркате. В един момент свиквате, че като нямате скоби само ред, но по-добре да не свиквате. По-добре винаги си пишете скоби. Така. И виждате всъщност как в случая подхождаме от n към 1 и когато стигнем 1, знаем, че сме умножили всички числа и тогава прекратяваме нашия цикъл. Защо, примерно, не сме казали някакъв брояч, примерно да почва от 1 и когато стигне n да го прекрати. И това е вариант. Няма грешно решение. И това е едно решение, другото е друго решение. Нали, има още решение на тази задача. Няма едно, което да кажем, това е правилното, правете го по този начин, всички останали начини са грешни. Не. Всеки има някакъв начин на мислене, всеки подхожда към даден проблем и дадена задача по различен начин. С различни работи, зависимо от неговите знания и опит. И това е абсолютно нормално. Затова, когато видите една задача, и ако усещате това се решава по друг начин, не означава, че на един от двамата е грешно, означава, че я решавате по различен начин. И това не трябва да ви стряска по абсолютно никакъв начин. Така че това е едно решение с цел използването на думичката break, за да видите как точно се използва, защо и какво прави. Съответно е показано и какво е безкрайен цикъл. Ако няма думичката break, в един момент това ще е n, ще стане 0, минус 1, така нататък ще слезе до колкото е рейнджа на int-а, в един момент ще се превърти и в един момент ще ви каже или някакъв stack overflow или нещо този сорт. В момент ще свърши просто паметта за изпълнение и това ще каже, аз не мога повече, ваше компютър ще избъкне в момент и ще каже, това го убивам. Нямам да се защити, че това нещо няма само да спре да работи или поне не в близко бъдеще. И ще му изхарчи много повече ресурс, колкото просто да го убие. Това ще е средито интелигентен и ще го махне. Така, демотата подстепваме накрая. Така, следващия цикъл до while. Точно обратното. Преди малко имахме while, докато нещото е вярно, първи. Сега имаме малко обърнато. Каква е разликата? При този цикъл, това, което сме написали вътре, винаги се изпълнява веднъж. Тоест, когато нашата програма идва, вършва и някакви работи, вижда до, тя задължително влиза вътре. Тоест, това, което сте написали тук, се изпълни поне веднъж. И това е ключовата разлика между do while и останалите цикли. Тук винаги хората се изпълнява поне веднъж. Докато в while цикъла, в началото имаме проверка на условието. И ако това условие е грешно в началото, тялото му се прескача автоматично. И то няма да се изпълни нито веднъж. Но тук влизаме, проверяваме, т.е. влизаме и изпълняваме нещата и чак тогава минаваме към проверката на условието. Това е изпълнено at least once, т.е. поне веднъж, докато ще стигне до проверката. Така, ето виждате и неговата схемичка на изпълнение. Вижте случая condition и statement са разменени. Ето, имаме програмата, изпълняваме някакви неща и чак тогава проверяваме условието. Ако условието е вярно, се връщаме горе. Ако не е вярно, продължаваме надолу. Но пак повтарям, това е изпълнено поне веднъж. Не, така че ако ви трябва нещо да бъде изпълнено поне веднъж съдържително, това е вашия вариант. Кога ще ви потрябва, не знам. Има задачи, в които това нещо трябва, може да се избегне. Може отново да ползвате while цикъл, но тогава трябва да свършите това, което сте да свърши поне веднъж преди него. Всичко е въпрос на подход и на навик. Т.е. кое сте свикнали да използвате, кое се чувствате сигурни. Т.е. ако се чувствате по-сигурни в използването на цикъл while, нормално да използвате повече него, а не това. Що смятате, че го знаете по-добре? Да, разликата е минимална, но това, в което си уверен, го ползваш повече, доста инстинктивно да се замисляш. Така, няколко примера. Какво искаме? Да сметнем n факториал. Прочитаме
някакво число като дума. Добре. И това нещо го преобразуваме към нормално число. Що направо на отваря, да не знам. Така, и казваме, че факториала ни е единица. И сега започваме. Факториала, да, почвата се умножава. Това, което имаше преди малко. Да, ето тук пак имахме смятането на n факториал. Ето виждате, случая с while. Случая е направено с do while. Ново решение. Така, там беше с while true и break. Тук е с do while и някакво условие. Така, почваме от единица. И пак смятаме, ето с 5. Смятаме 1 по 5, това се намалява, става 4, после става 3, после става 2, става 1. И в момент става 0. И когато това стане 0, т.е. тук сме умножили по единица, което не е променило резултата, това се намалява, става 0, 0 по-голямо от 0, не. И това нещо прекратява своето изпълнение. И тук накрая ни казва, примерно, че 5 факториал е 120. Чудно. Виждате, друго решение, също толкова вярно, не мога да кажа, че едното е по-вярно от другото. Не. А не може да прилишнем си кой е да направим Да, може. Абсолютно. Това, което казах, има безброй решения на дадена задача. И може да се направи, примерно, и с форцикъл. Значи им кой е форцикъл. Така. Нещо друго. Big integer. Знаете ли кой е big integer? Голям integer. Да, звучи логично. Така, когато си говорихме за типове данни, мисля, че не сме говорили за big integer. Никой не се обади, най-вероятно не сме говорили. Така, помните всичките типове, нали, big integer първо е целочислен тип, нали, логично има integer в името си, това е някакви цели числа в него. Отрицателни, положителни и всякакви. Помните, имахме там short, byte, long, int, някакви различни работи, които имаха някакъв размер там. 3 милиарда плюс 3 милиарда, някакви числа. Разликата между тях и big integer е, че big integer няма размер. Тоест, с него може да пъкнете колкото искате голямо число. Мозовете, т.е. не колкото искате, колкото памет има в компютъра ви. Но това в общи случай е бая. И ключовото при него е, че точно може да бъдете такива много големи сметки. Можете да назовете някакво 6-7-8 цифрено, по друго 6-7-8 цифрено. И това ще го сметне сравнително спокойно, без да се замисля, да ще ви даде точен резултат на конзолата, а не някакво си минус еди колко, защото вече е превъртяло им два пъти, три пъти или там колкото пъти било. Така, да се върнем на примера. Да, тук има Using System Numerics. Мисля, че това ще говорим в другата лекция. Как се използва това Big Integer и това тук горе какво прави. Така, да се придържаме към цикли за момента. Имаме някакво... Някакво N, което е 1000. Така, най-вероятно искаме 1000 факториал. Което е доста големичко число. Не знам точно колко е. Google, надявам се, знае. Искаме 1000... Интернет. Браво. Да. Айде. 1000 факториал. Никой не го... Значи, може би е нещо е такова. Най-вероятно. Да, виждате. Сравнително късо число. Даже не се събира в резултата. Нали, това е, ви е ясно, че не се събира в нито в int, нито в long, нито в който да било друг тип. Така че за това използваме big integer. И ето, почваме да смятаме, смятаме, виждате, този цикъл ще върти 1000 пъти. Минали се въртяха по 5, по 6, без значение колко напише. Нали, и накрая ще имаме онзи къс точен отговор с този big integer. Така, ето, когато използвате big integer, не забравяйте да сложите този референс, как се слага най-вероятно ще питате. После като си пусна видеото, ще ви покажа. Така. Първаме произведението на числата между N и M. Чудо. Имаме две числа. Едното N, едното N. До тук добре. И започвам. Що го дръскам всеки път? Това е, защото мишката е калкова. Така. И почваме от първото число. Казва, че даже имаме decimal product. Добре. Който приема единица.
Защо приема единица, а не 0? Примерно при събирането приемаше 0, защото каквото дължим по единица, то ще се запази също. Така че първия път няма да имаме промяна. При сбора е с 0. Каквото я съберем с 0, то ще остава същото. Затова избираме такава начална стойност. Ако търсим някакъв сбор, ще почнем от 0, защото съберем първия път сета. Ако почнем от единица, това ще промени. Ако при множината изберем 0 от началото, като множим по 0, всичко ще стане 0. Няма да получим нищо като резултат на края. А така, виждате, почваме от n, резултатът от единица и умножаваме. И това се увеличава, докато в момент не стигне m, или 2 крайни интервала, и казваме, че... Браво, домашно не слуша да пиша на екрана. И казваме, че произведението на числата от n тук, m тук, е това нещо. Каквото и да е то. Това е демо, чудно. Добре. Стигнахме до това нещо, което са подциклите. Така, трети вид цикли. Синтаксисът е малко по-различен, употребата също. Какво имаме тук? Имаме някаква инициализация. Или това е стартова стойност. Откъде да започне цялото нещо. Имаме някакъв тест. Или това е крайна конфигурация. Това е аналогът на кондишъна в миналите два цикла. Тук се проверява нещо дали е true или false. И накрая имаме апдейт или нещо, което да се случва на всяка една стъпка. Тоест, проверява ли дословото е вярно. Ако то е вярно, ще влизаме нов път, ще влизаме още веднъж в цикъл. Минаваме през апдейт. Сега ще видите за какво точно ми говоря. Ето, състои се от initialization или някаква стартова стойност, тест или някакъв condition, при който се приключи, нещо, което се проверява на всяко извъртане на цикъла, апдейт, нещо, което ще се изпълнява всяко едно извъртане, но там най-често седи инкрементация или някакво по-смислено действие. Нали? И лобойто, което, разбира се, искаме все пак нещо да върши, не просто да седи на едно място. Така, ето виждате. Просто инициализация, искаме и казваме си, че имаме число, което е 0. Това е чудно. Така, то се изпълнява само веднъж, преди началото на изпълнението. Както примерно при дуала, задължително да минахме веднъж, обаче там минахме през тейтън. Тук минава през този въпрос на initialization. Минава се оттам, изпълнява се това, което пише вътре. Тоест, тук може да пише int number приема 0 и речеме double price приема нещо си. Нали, може да виждаме много неща, но се държи запетайка. Защото, когато напишем точки запетайка, то мисли, че ние минаваме във второто. Тук има 3. Има initialization, test и update. И когато напишем точки запетайка, и то вече вижте, че пишем в теста. Когато в теста запишем, примерно, double price приема 3,4, това някакси не е много хубаво условие. Най-често, с макшите най-често употреба на хора, но ето виждам, имаме int number, който приема 0, и после с този number правим нещо вътре в тялото. Така, това, което пише тук, cannot use number out of scope. Този number, ако е деклариран тук, т.е. ако тук последи думичката int, а не някъде отгоре в кода, той ще видим само за for цикъла. Т.е. в останалата част от програмата ви, вие няма да знаете съществуването на тази променлива. Тя ще бъде видима само единствено във вашия for цикъл. Ако обаче това int не е тук, а имате примерно отгоре int number, няма да го дописвам, приема нещо си без значение какво, и тук вече има, преизползвате вече number, тази, която ще използвате някъде нагоре във вашата програма, тя вече ще е видима и след for цикъла. Но когато сте инициализирали вътре, тя си остава само за for цикъла и никъде другаде. Най-често инициализацията се използва да направите някаква променлива, която стои за брояч, за индекси или нещо от този сорт. Така, второто, или това, което е теста. Теста, както ви казах, това е аналога на condition в предходните два цикъла. Това е нещо, което се проверява и от което зависи колко пъти ще бъде изпълнен цикъл. Така, ето виждате, това се проверява преди изпълнението на всяка итерация. Една итерация означава едно изпълнение на цикъла. Така, преди всяко изпълнение се проверява. Тоест, в случая, преди първото ни изпълнение, това ще бъде проверено. И ако това е грешно, ще бъде прескочено. Т.е. тук може да се изпълни 0 пъти.
Нали, при лайла също може да се хвърли 0 пъти, при до лайла се минава поне веднъж. Така, там трябва да си нещо болело. Примерно, number по-малко ли от 10. Това е чудесно. Нали, може да си някаква променлива, която е болева. Ето, ако нещото е вярно, това което седи тук, продължаваме с изпълнението. Ако е грешно, излизаме. Нали, излизаме, разбирайте, че прескачаме това, което пише тук и продължаваме това, което пише надолу. И това, което апдейта, е, ето, но влизаме в цикъла, казваме, искам int number да ми е 0. Минава то и проверява. Number по-малко ли от 10, в началото то ни е 0, така че това е вярно. Влиза тук, върши работата, стига до тази скоба и се връща горе. Увеличава number, то става единица. Това вече не се пипа, защото е изпълнено само веднъж. В началото, вече го няма. Едно по-малко ли от 10? Да. Влизаме втори път. Изпълнява всичко вътре, това става 3. И така се извърта 10 пъти. На 10-тия път това се увеличава, става 10. Казваме 10 по-малко ли от 10? Не. И вече прескачаме и продължаваме с това, което пише надолу. Така, за това, което е апдейта, се изпълнява след изпълнението на всяка една итерация или след всяко едно влизане вътре в тялото. Първият път то не се изпълнява. Тоест, както казах, влизаме и наме през инициализацията. Проверяваме теста и влизаме надолу по тялото. След като се изпълнило вече веднъж, тогава и минаваме и изпълняваме това, което е апдейта. Нали? И инициализация повече не се изпълнява. Само първият път. Така, както казах тук, може да имате повече от едно. Може да имате number, int number, примерно някакъв count, някакъв index, някакви други променливи. Същото важи и за тук. Тук може да кажете number плюс плюс, някаква друга променлива плюс плюс, някаква друга променлива. Същото важи за посредата. Може да е някакво по-сложно условие и крайният му резултат да е булев. Тоест, то да може да разбере това вярно ли е или не е вярно. Без значение колко е дълго той, колко е сложно. Ако е вярно според синтаксиса на C-Sharp и резултата му е булев, нямате абсолютно никакъв проблем. Колко е хубаво да го правите, това е друг въпрос. И като цяло е хубаво да пишете някакви по-кратки, по-разбираеми неща. Така, по-рук се знам по. Да, най-просто казвам числата от 0 до 9. Това, което видяхме в началото, направено с лайл цикъл, само че в случая го имаме с for. Ето, номер приема 0, докато е по-малко от 10, изпълнява този код, нали, пише числото, увеличава го с единица. Пише числото, увеличава го с единица. И така от 10. Съответно, ето едно много по-чисто изпълнение на n-факториел. Нали, не като преди малко с безкрайен цикъл и брейк или с някакви други работи. Ето, искаме и да почва от единица, защо не от 0, защото казахме, че като жим по 0 ще получим пак 0 и това няма да има голям смисъл. И докато е по-малко или равно n, го увеличаваме. И какво става? Това става 1, по 2, по 3 и така нататък. Виждате, 3 реда код. Не е нужно да пишем някакви големи парчета. Както казах, това не е грешно, но лично на мен това ми изглежда доста по-чисто, доста по-разбираемо дори за вас. Така че това е по-препоръчителният вариант, не е по-верния. Защото резултата накрая ще е един и същи от трите неща. Така, виждате някакви други неща. Ето, искам int и да е единица и сумата да е единица. И докато ито е по-малко от 128, ито ще става с 2 нагоре, т.е. че 1, 2, 4, 6, 8, 6, 8, 1, 2, 4, 8, 16 и така нагоре, а пък сумата ще се увеличава с i. И ето виждате, в началото ще имаме 1 и сума 1, после ще имаме 2, сумата вече ще е 3, после това става 4, сумата е 7 и така надолу, да стигнем до 128. Виждате, тук вече имаме 2 променливи, тук също нямаме плюс плюс, имаме някакви други неща. Ако е вярно според синтаксиса, окей. И най-вероятно, ако напишем само и, то ще пита това какво да го прави. Но вие ако напишете и в нормален код просто едно и там ще види какво да го прави. Така. Това е тема. Така, как да сметнем n на степен m? Или n умножено n пъти. Тоест, n на степен m, нали, това е n по n по n и така нататък. Тоест, отново, това е доста логично да ги спорим с някакъв портикъл. Прочитаме си NM и като започнем тук, защо започваме от нулата? Защото и не го ползваме. Ние тук в
тази операция нямаме умножение по и, което означава, че тази 0 за нас не е проблем. Това и в случай играе просто на ролята на брояч. Така че да спрем цикъла в правилният момент. И това нещо ще се изпълни точно n пъти. От 0, докато е по-малко от n, ще се извърти n пъти, n ще се умножи по себе си n пъти и накрая ще имаме правилният резултат. Така. Думичката continue. Или още една нова думичка, както беше break. Break сме го използвали и при switch, ако помните. Там с всеки един кейс казахме break. И то там прекъсваше изпълнението на switch. Виждате, тук има абсолютно същата функция. Когато напишем break, то прекратява използването for цикъла. Ако напишем if break е така просто в програмата, малко ще пробваме какво стане точно. Така, continue е друга думичка, която се използва често при циклите. За какво използва тя? За да подминем нещо, но за да продължим изпълнението на цикъла. Какво ще рече да подминем нещо? Искаме да съберем всички нечетни числа от 1 до n, които не са делители на 7, а които не са делители на 7. Хубаво. Така, имаме n. Нормално. Сумата ни почва от 0 и имаме някакъв сравнително елементарен for цикъл. Така, съответно, ако това се дели точно на 7, това отговаря на нашите условия, тъй като искаме те да не се делят. И за целта, какво правим? Казваме, продължи отгоре. Тоест, не събирай това число, а се върни в началото и си продължи изпълнението на това. Тоест, ако и е било примерно от 7, 7 на 7, да, няма остатък. Той ме казва, не ги събирай и продължава от 8. И така надолу. В случая решение ще, ако кажем примерно, ако и процент 7 е различно от 0, само тогава да събира. Примерно искаме и процент 7 различно от 0-та и тогава да кажем sum плюс приема и. Нямаме continue, нямаме и този ред. Решението ще бъде абсолютно вярно. И в случая показваме как се използва continue. Ето един пример. Надявам се, по примерите разбирате върво да се използват тези думички. Надявам се, ще ви потребят и в задачите, така че ще се сетите, че ви трябва в някаква задача, за да ги употребите и упражните. Така, for each. Това е една вариация на for. Така, за какво се използва for each? Както казах, за някакви колекции. Какво са това? Все още не сме учили, мисля, че в другата лекция ще засегне малко от това. Но това са някакви неща, не знаем какво е, които вътре в себе си съдържат много малки парченца. Дали това ще са много променливи или някакви други неща, но например, това цялото е една колекция, примерно от променливи от типинг. Чудно. Нали? И вътре в себе си той има някакви елементи, нали? Които, примерно, ние не знаем колко са на брой. Обаче искам да ги обходим всички. И сега казвам, за всеки елемент в тази колекция, нали, казахме, че в случая това ще е нашата колекция, нали, изпълни някакви работи. Какво е var? Var е запазена думичка, която създава нова променлива без тип. Както беше object, като помним. Object може да държи всеки един от типовете. При var това е също. Иначе трябва да... Що си стрих колекцията, какво пиш? Ето имаме някаква. Защото тази в повечето случаи има някакъв тип. Тоест, вътре не е голяма каша, това е структурно. Само тези числа, само число с плаща за петайка, само някакви други работи. И обаче, за да не оказваме точно тук, примерно, само тези числа или само каквото било, var ни е спасен. Тоест, то може да държи всичко, така че нямаме никакъв проблем. Следно да напишем object. Горе-долу може да го направим със същата сила. И съответно така може да обходим цялото това нещо и вътре да направим нещо, да съберем елементи, които са вътре или зависи каква ни е задачата. Така, ето това, което пише, минава през всички елементи. И какво правили някакво. Така, елемент, това, което е тук,
приема всяка една от стойностите. Тоест, как да си го направим това? В началото, не, те са подредени по някакъв начин, не са така безразборно, или може би така е по-правилно да ги направя. Нали, те имат някаква подредба, не са хаотични. Нали, и този елемент минава и първо приема тази стойност. Когато си изпълним всичко, приема втората стойност. Когато си изпълним всичко, приема третата стойност. И така една по една попълват абсолютно всички неща. Да, ето, колекцията може да бъде лист, може да бъде масив, може да бъде някаква друга група от елементи. И какви точно са тия групи от елементи, те първо ще разбират все повече и повече за тях, що се ползват, какво е хубавото, какво е лошото, има време. Така, ето един пример за някаква колекция или масив от стрингове. В случая това са дните от седмицата. И какво искаме ние? Искаме от години всеки ден от тези дни и ни го покажи на конзолата. Така, като това какво ще направи, ще мине първото изпълнение, day ще е Monday, ще го покажем на конзолата, после ще е Tuesday, ще го покажем на конзолата, после ще е Wednesday и така нататък, ще мине едно по едно. Нали, виждате, които не са някакви хаотични, както ги сърва в кръгче, имат си някаква подредба, т.е. има някаква последователност, не си избира на произволен принцип, пада на следващата стойност. Нали, не е първо Monday, после Friday, после Wednesday, някакъв случайен принцип. Всичко си е подредено и следва някаква доста нормална логика. Така, а вътре в Foreach-а, т.е. ето тук, неговото тяло, е така, не можем да променяме ето това D. Що? Що така се реши от C-Sharp? Казали се, че тук вътре няма да се променя. Ако искате да го променяте, има други варианти за това. Какви са тия варианти? Когато говорим повече за колекции, ще говорим повече и за тях. Така, вложници. Както помните, примерно при условния оператор, можехме да влагаме много един в друг, един в друг, един в друг. Същото е при цикъл. Може да влагаме много един в друг, един в друг, един в друг. Нали, това важи и за всяка. Абе, за всичко, защото нямате ограничения. Вътре между ATS COVID, без значение, примерно дали ще е на if или на for, горе-долу нямате ограничения, вътре трябва да си просто код, който е верен според синтаксис. Това е. Нали, примерно в Switch не може да имате всякакъв код, защото там имате ограничения. Трябва да имате някакъв кейс, някакви брейкове, но примерно при if и при for вътре нямате никакви ограничения. Така че може да сложим for, вътре може да сложим друг for, тук може да сложим още един, и още един, и още един, и горе-долу докато ни писне. Нямаме ограничения. Така, с каква цел се прави това? Примерно, ако имате шахматна дъска, нали, имате нещо с редове и колони, много красиво, и искате това нещо да го ходите поленце по поленце. И казвате, примерно, ето първият фортикъл, ще минава по редовете. Първо ще има първия ред, после ще е на втория ред, после ще е на третия ред. Да, бе, но това са ви целите редове, а ви искате кутийка по кутийка. И затова ще кажете на втория фортикъл, ми ти ни обходи кутийки. И какво ще стане? Ще дойде първия фортикъл, ще каже, в момента съм на първия ред. Това ще влезе във втория форт цикъл и ще кажа, в момента съм на първа клетка. Обаче тук имаме, нали, в момента съм на втория вътрешния форт, така че изпълняваме него, докато не приключи. И минаваме и тук, и това минава. Първа клетка, втора клетка, трета клетка и така докато имаме. Когато това нещо приключи, когато и този тест пропадне, се връщаме в горния цикъл, който казва, минавам на втория ред. И обаче това пак влиза във втория цикъл и пак минаваме първа клетка, втора клетка. И така минаваме през цялата дъска. Това е някакъв прост пример, който нали, показва за какво се ползват два вложени цикла. Има много примери, т.е. може да се измисли всяка задача, която да се решава по този начин, с 2, с 4, с 6, без значение. Да? Купче. Приеми шахматна дъска, много шахматни дъски. И ти вече имаш първо, първият форт цикъл избира шахматна дъска, вторият ти форт цикъл избира ред и чак третият ти вече избира клетка по клетка. Нали, примерно при шахматната дъска имаш два индекса. Примерно, ако не си говорим шахматната дъска, имаш буква и цифра. Нали. Например, примерно ще две цифри. Тук имаш числото от 1 до 10, тук също имаш 1 до 10. Нали, и това са само две измерения. В момента, в който обаче наредиш 10 дъски една за друга, включиш някакво купче, имам купче на руби, ако си държал, нали, това е същото. И там вече имаш три измерения. Нали,
едно надолу, т.е. примерно x, y и z същото. Имаш, нали, първо избираш дъската, после избираш съда, после колона. Нали, примерно, после може да ме питаш с 4, нали, това не знам какво ще ти го обясня, но примерно, в глад си можеш да си представиш, защото работи по аналогичен начин. Нали, купища много. Така, ето някакъв пример. А, за показване някаква пирамида с NRL. Ето, първо че е 1, после ще е 1, 2, после ще е 1, 2, 3 и така. Пламе, прочитаме N, или колко реда надолу искаме да е тази пирамидка. И какво правим? От първия ред казваме, почвам от първия ред, реда по-малък линия от N, 1, да, приемаме, че сме ввели 5, примерно. Едно по-малък от 5, да. Влизаме вътре. Пламе тук. Колоната ни приема 1. Докато колоната е по-малко от ROW, от тази променлива, защото виждаме, на първи ред имаме едно число, на втори ред две числа. Докато това не е по-малко от ROW, т.е. едно по-малко или равно на едно, равни са, така че е ОК, изписваме едно. Ето. Това отминаваме от тук, вече колон става 2. 2 по-малко ли е или равно на едно? Не. Това се прекратява. Идваме горе. Това се увеличава и то става 2. И пак влизаме в този цикъл. И изписваме 1, 2. И така след ще изписваме 1, 2, 3, 1, 2, 4 и 1, 2, 4, 5 най-накрая. А за какво не е този control right line тук накрая? Защото тук изписваме с right, за да може типите да се не е ред. И когато редът приключи, казваме мини на следващия. Това е идеята. Същото ще ви е най-вероятно и ако имате задача за рисуване. Рисуват линия ред с right и накрая казвате right line и на следващия ще рисувам нов ред. Така, пламе тук, просто числа в някакъв интервал. Имаме интервала n до m. Сега казваме, почни ми от n и докато числото ми е по-малко от m, т.е. докато все още съм в този интервал, нали, проверявай дали това число е просто. Как проверяваме дали това число е просто? Ако помните няколко примера назад, използвахме ей този код. Нали, сега ще го обясним така. Така, в началото приемаме, че нашето просто число, т.е. че нашето число е просто. Почваме от 2 и спираме на ей това магическо число, mark divider. Така и казваме, от 2, докато стигнем до това число, пробвай се да делиш. Ако някой от тях се делиш без остатък, значи това число не е просто. И прекратяваме изпълнението и се връщаме, ето това, всъщност, другите говоря. Да, прекратя този break, прекратя изпълнението на този while. В случая ми вложени тип. Така че това прекратява while-а и отиваме A тук на следващия ред. Не го видях, че и той е към фора. Така отиваме на следващия ред и след това вече се връщаме в началото на фора. А този break, как да спре горния фор, след малко ще покажем. Не става с break, но има как. Не е идеята, че когато ползвате break, това спира while, този, който е най-близко до него. И ако, примерно, тук имахме още един while, някакви работи, и в него имаше break, той ще да спре него. И щяхме да продължим изменението на този while. Така че break спира това, който е най-близко до него. Така, ако намерим, че това се дали точно някоя, прекратяваме, защото знаем, че това сигурност не е просто число. Ето, правим приема false, проверяваме, той е false, така че няма да покажем нищо на конзолата и се връщаме обратно в началото. Ако обаче това не се дели точно на нито на числата, или това е някакво просто число, правим, че си остане true, тук от началото, тъй като няма да бъде променено. И правим, ще мине проверката и това ще се покаже на конзолата. Така. Jump statements, или как прескачаме от едно място на друго. Jump statements са break. Тоест, минаваме се през програмата и в момент казваме break и това прескача някаква част от код. Нали, примерно спира for цикъл. Там може да няма нищо след него. Примерно виждате в случая, обаче има. Така че jump през A и това. Когато минем през break, това не се изпълнява. Така, continue също. Когато види continue, то отново спира. Това, което е след continue, не се изпълнява, то се връща в началото. Абсолютно същото е и goto. Какво прави goto? Ще кажем се на нещо. Така, как работи continue?
Да, при while и do while циклите, прескача в кода, който е след него и отива направо да проверява условието, което е написано. При for циклите отива към update statement. Нали, казваме, че при for, ето това тук е update, браво. Ето това тук е update, нали, това тук е теста или condition. И когато сме в while или в do while, там няма update, там това нещо не съществува и то направо минава към проверка на условието. В случай обаче при for, update винаги се изпълнява, затова първо ще изпълним това и след това вече ще проверим условието. Това е разликата между в случая как работи continue при while, do while и for. Така, ето, break излиза от the most inner, т.е. това, което е най-близко до него. И break излиза само от един, т.е. имаме три вложени цикла и напишем break. Break ще излезе от то, което е най-вътрешния. Останалите два ще продължат да си работят. Нали? Както са, т.е. ще продължат там, където се спрели. Така, а когато искаме да се махнем до някакъв по-външен, може да използваме go to. Като ни казвам, че абе, не е готино. То не е препоръчително да се използва go to. Ето, приема се, че това е това. Абе, че си правите лошо, мрите сами на себе си. Тъй като кода става много по-тежък за проследяване. Тоест, в момент минаваме, някакво голто, което ни праща някъде си другаде в програмата, отивате там, проверявате какво прави там програмата, пак голто, което ви праща някъде другаде в програмата. И така става доста непоследователно и доста тежко за проследяване, ако има грешка, още по-тежко. Така, ето виждате някакъв outer counter. Ето виждате, така, първи for цикъл, променлива outer 0, тя по-малко до 10, да. Хубаво, първи for цикъл, някаква променлива inner. Така, тя по-малко до 10, да. Значи ще влезе да изпълняваме нещата, които пише вътре. Inner е 0. 0 дали на 3 с остатък, 0 ли е? 0 е, колко да е. Continue. Това би трябва да ни върне 8 тук. Тоест не тук, е тук. Първо през inner да стане единица. Едно по-малко 10, супер. Влизаме тук. 1% 3 е единица обаче, така че това ще бъде прескочено. Outer равно ли е на 7? Не, то е 0 все още. Така че и това ще бъде прескочено. 1 плюс 0 по-голямо ли от 9? Все още не, така че това ще бъде прескочено и се връщаме пак тук. Това става 2. И така, лека по лека, докато в момент сбора на двете не стане по-голям от 9. Тогава go to breakout. Къде е това breakout? Ей тук. Когато сбора на двете стане по-голям от 9, това автоматично ще дойде ей тук и ще продължи спинята на програмата от тук надолу. Какво пише там? Нали, виждате, това примерно ще прескочи ей тук outer counter, ще прескочи update statement, прескача всичко. Както примерно нали, continue tool ще прескочи целият този код, break ще прескочи целият този код, така и go to направо. Праща ви там, където е лего. Ако тук имаме примерно някакво go to start, така, и тук в началото, примерно, имаме старт. Така, имаме две точки накрая задължително. И това тук ще ни препрати пак горе. Какъв е смисълът? Не особено голям, просто за примера. Така, ето виждате continue-то, както казах, ще ни препрати на update statement. Break-а ще прекрати изпълнението на този for, това обаче принадлежи на горния for. Така че то ще мине пред ейта скоба, и от тук надолу обаче имаме ей тази операция, така че ще мине през нея. А go-to директно прескача всичко. Търси си къде му е лейбълчето, това нещо се нарича лейбъл. Търси къде му е съответстващия лейбъл и отива натам. Не го интересува какво има по пътя. Така, да, ето, това е лейбъл. Така, още примери. Ето, виждаме 1, 2, 3, 4 вложени цикла. За какво? Аз не знам. Така, искаме да покажем всички 4 цифрени числа, на които сбора на първите две цифри е равен на сбора на вторите две цифри. Чудно. Така, ето, имаме, искаме първата цифра да ни почва от 1. Що да ни почва от 1? Защото ако ни почва от 0, това не е 4 цифрено число. Нали, ако имаме 0, 1, 2, 3, това не е 4 цифрено. Това си е 3 цифрено. Така, затова първото ни почва от 1, те почват 1000, така че другите няма проблем да започват от 0.
И почваме от 1000, като проверяваме дали първото плюс второто, А плюс Б, е равно на С плюс Д. И ако това е така, показваме на конзолата, да, това число е щастливо число, така ни се викало. Нормално да попитате защо не го направим с един for цикъл, който почва от 1000 и свършва на 9999. Може. Никой не ви забранява, но тогава трябва да си отделяте първото число, второто число, третото число, четвъртото число. Тогава да ги събирате, нали, и съответно ако сбор е равен, да показвате, че това число е такова. Кое от двете е по-вярно, не мога да кажа. Може би другото изглежда малко по-необъркващо, защото няма 4 божими цикъла, който вие не сте искали да гледате. Нали, кое ще работи по-бързо, също не знам. Може би другото. Защото тук, да, докато не се пробва, не мога да ви кажа така, не със. Не ги смятам на тези неща. Но ето виждате пример, в който използваме 4 божени цикъла. Ако тук имаме някакъв брейк, примерно в този if, то ще спре само този ход. Ето така. Ще го драсне. Обаче, примерно ако тук вече A е 6, B е 5, C е 7, те ще стане 8 и ще продължи изпълнението пак. Или няма да станат, примерно, 0 или 9, няма да ни се промени състояние. Само дето ще се махне, тук ще се върнем пак от 0. Ако имаме, примерно, go-to, без значение на кое от местата и някакъв лейбъл е тук отдолу, той просто ще спре изпълнението на тези 4 вложени и ще се продължи от лейбълчето надолу. Така, може ли това нещо да се подобри, като се използват само 3 вложени цикъла? Щом ни питат, най-вероятно може. И вижда, браво, това всички комбинации на толкова 6 от 49. Как? Ами са 6 вложени цикъла. От колко до колко? Ми първо до 44, после до 40. Я, това е интересно. Значи имаме променливи и 1 до и 6. Това са не за всеки един от циклите, имаме и 1 до и 6. Така, първото приема от единица до 44. Второ 44. Да. Така. Второ 44. Ами, защото когато, нали, са последната ни комбинация, която може да имаме, е 44, 45, 46, 47, 48, 49. Това ни е последната комбинация. И ако направим 49, според нашата програма ще ни скажат, че последната ни комбинация е 6-49. А това някъде стане, това е само число, не са 6. Така. И казваме, първото число започва от единица до 44. Второто число започва от 1 след първото. Защо? Защото като кажем 1, първата ни комбинация ще е 6 единици, което също не е вярно, защото пак е едно число. Затова, ако това е единица, искаме това да почва от 2. Ако това е двойка, това ще почва от 3. Така, съответно това минава надолу. Тоест, третия цикъл вече ще започва с единица след втория. Четвърта с единица след третия и така минаваме надолу. Така първата ни комбинация ще бъде реално 1, 2, 3, 4, 5, 6, което вече е реална комбинация от този. И така лека по лека, както пише след доста време, ще имаме всички комбинации на този. Тук бяха там около 14 милиона и не знам колко си. Нали, това ще му отнеме бая време да го изведе на конзолата. Така. Какво гледахме днес? Между другото, ако искате не си тръгвайте, за 5 минути си оправя виждате, ще мога да подкараме всички примери и да ги видим как живеят наистина, така че може да не бързате, ако това ви интересува. Така, показахме 4-те основни типа цикли, или while, do-while, for и for each, за какво се използват те, какви са разликите между тях. А как бламаме цикли? 1, 2, бяхте до към 6, нали? И също така, какви са тези jump statements, както ми се нарече. Continue, break, go to. За какво се ползват, какво правят и как можем да променим изпълнението на данните, като да го спрем или да излезем от него, да излезем от няколко, да прескочим нещо, да се върнем в началото и други такива. Добре, някакви въпроси до тук? Чудно, няма. Добре, ходете пийте по една вода и след малко се връщаме за демото. Thank you.
голема част с легални или нашите не ме харесва. Секс хареса ли си? Не, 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 аз съм с Dreamspark. Ага. И защото 10 дена ваканция, явно и то... Ей, видите. Не си го